Триъгълната кърпа. Как се вързва? Хващаме крайчето, където е единичното ъгълче с лявата ръка. Двете други ъгълчета с дясната, за да стане триъгълник. С лявата ръка трябва да дойде на, когато е за ръка, ела насам, трябва да дойде на лаката, мушкаме ръката, пускаме с лявата ръка, завърти се така да се вижда, така, стоп. Пускаме лявата ръка, тази трябва да бъде сгъната на 90, разделяме двете ъгълчета, вързваме зад врата, не се върти, за да може да се вижда, никой няма да ти гледа лицето. Манекена ми е супер притеснителен и държи на красотата, но тя е красива по принцип. Така, тук трябва кърпата да бъде до пръстите, за да може да бъде фиксирана китката. Вързваме си ъгълче, отзад възелче, завърти се леко да се вижда. Ето така. Отпусни ръката. Когато ръката е отпусната, трябва да е по този начин. За да фиксираме, за да няма движението напред-назад, вързваме още една кърпа. Най-базово, най-лесно под мишницата, отзад на гърба. По този начин мога да покажа. Така, вързваме, обърни се. Ръката е фиксирана нагоре-надолу движение и напред-назад. Това е.